Здравейте! Завърши неформалния съвет на Европейския съюз по труда и социалната политика в Амстердам, в чудесния музей на морската история. Три теми обсъждахме на този неформален съвет. На него не се взимат решения, но се обсъждат интересни и важни теми. Първата е свързана с командированите работници, втората с стълба за европейски социални права и третата с недекларирания труд и борбата с укриването на осигуровки и на заплати. По няколко думи за всяка една от темите. Първата тема, свързана с командированите работници. Наскоро Европейската комисия представи едно предложение за промяна в директивата. Там трябва да внимаваме за две неща. Искането е тогава, когато работници от друга страна отиват в строителството или в друг сектор да работят, да им бъде заплащано толкова, колкото се заплаща на местните работници. Това е добър принцип, ще защити българските работници. Разбира се, не трябва да се минава една граница, при която те ще станат по-неконкурентоспособни от местните, включително фирмите, които извършват услуги. Там имаше една доста оживена дискусия. Много ясно за сега са разделени нови с стари страни членки, но мисля, че има възможности да намерим съгласие. Европейския стълб за социални права е една нова инициатива на комисията, сега се обсъжда. Тепърва идеята е, освен финансови и икономически цели, да започнат да се поставят и цели, свързани с социалната политика. Европейския съюз има някои разпоредби в договора си, в неговата конституция. Има инициативи като Европейската младежка гаранция, като инициативата за достъпността, изразходва пари, каквито са средствата от Европейския социален фонд, познат в България като оперативна програма човешки ресурси. Това, което комисията предлага и което всички подкрепяме, е да се направи една рамка, в която не да се заместват националните политики. Не трябва да очакваме, че Европейския съюз ще реши всички национални въпроси, но да се постави една рамка и всички национални реформи, свързани с социална политика, достъп до пазара, борба с бедността, да се движат в една посока. Имаше много широка подкрепа, като разбира се имаше и доста съмнение дали този механизъм ще заработи. В момента започват обсъжданията, ние ще ги направим и в България. Много е важно и социални партньори, синдикати, работодатели и гражданското общество да се включват в тях. Политиката, свързана с хората, които са в уязвимо положение, означава намаляване на неравенствата и целта е това да започне от европейско равнище и да се пренесе и на национално. Третата тема е свързана с недекларирания труд. Тук беше изградена платформа, тя сега се започва да работи. Инспекциите по труда в страните членки ще координират много тясно дейността си по това да няма труд, който не е платен, с който се злоупотребява, да няма експлоатация на работниците, да няма спестяване на средства от социални осигуровки. Ние настояваме и да има една европейска информационна система, в която да се знае кой, кога, къде се осигурява. Това ще облегчи и гражданите, и страните членки. Така че това е и българско предложение. Отново, много хубава дискусия имахме по тази тема. Мисля, че и по трите важни теми започна вече да се пояснява на къде върви европейската дискусия и от тук нататък ние трябва да търсим варианти, така че европейските граждани да получат тази политика, която те биха очаквали от Европейския съюз.